Продължаваме нашия разговор с госпожа Нина Дебрюне, като ще поставим акцента върху фондацията Артефол за издирване, изследване и съхраняване на българското културно-историческо наследство. Тя е основана през 1996 година от колекционера професор Димитър Иванов. Фондацията работи в пет направления – научни изследвания, университетско преподаване, музейни експозиции, археологически разкопки и издателска дейност. Фондацията притежава частна колекция с антични и средновековни артефакти, които са постоянно изложени в Националния военно-исторически музей. В сътрудничество с Унибит се извършват ежегодни археологически разкопки и други научно-изследователски проекти с участието на студенти, както и ежегодни национални научни конференции по проблемите на опазването и управлението на културното наследство. От няколко години фондацията има и разрешение за създаването на частен музей, който ще обедини всички научно-изследователски и експозиционни дейности. Как се породи идеята за създаването на подобна организация? Може би да стана ясно, това е семейна фондация. В нашето семейство винаги имало интерес към историята, към културното наследство, към културата, към обществото. Ние всички се чувстваме, съпричастни към проблемите на обществото. С промяната в закона за паметниците на културата и музеите през 1995 година, всъщност стана възможно създаването и на частни културни институти, на частни музеи, по-скоро на частни колекции. Идея винаги е имало, по-скоро се откри чисто законова възможност това нещо да се реализира. Да. А смятате ли, че България със своето историческо минало и с географското си разположение е един своеобразен културен център на Балканите и в Европа? Да, смятам. Не случайно регионалният център за опазване на нематериалното културно наследство на Югоизточна Европа на ЮНЕСКО е именно тук в София. И всъщност културното наследство трябва да се разглежда и в един малко по-глобален мащаб. Ние говорим за българско културно наследство, но същевременно трябва да си дадем ясно, трябва да има съзнание и да дадем ясна представа, че всъщност културното наследство е флуидно. То е, не е хомогенно и не е нещо, което някак си може да го отрежеш като парче сирене и да кажеш, това е територията на България и това е нашето културно наследство. Съседите нямат такова културно наследство. Ние го виждаме, ето Мартеницата, я има и в Румъния, например. Да речем, един Свети Георги се пее по целия Балкански полуостров. Така че да, ние сме своеобразен център и географски, до известна степен и исторически, но разбира се, може би и другите държави могат да претендират за това нещо. Но така или иначе ние имаме и структурата, чисто организационната структура, както казах и чрез ЮНЕСКО. И тук само ще споделя, тази година се основа и университетска мрежа за опазване на нематериалното културно наследство под егидата именно на регионален център ЮНЕСКО. И тя е всъщност мрежа на университети в 16 държави в региона. Това са университети и изследователски институти, които се занимават именно с опазване на материалното културно наследство. Ние сме съвсем в началото. Аз имах привилегията и честта да бъда избрана за координатор на тази мрежа за следващата една година. Да. Така че тежката работа първа предстои, но идеята е именно, че всъщност ние можем да обединим усилия и на регионално ниво да работим в една посока, защото ние всички имаме интерес това нещо културното наследство да бъде съхранено. А с коя от съседните страни и не само бихме могли да се сравним по отношение на богатството и опазването на културното наследство? Сега със средства да скандализирам българската общественост. Аз не съм съгласна с така ширещата се представа, че България е третата най-богата държава или държавата с трето най-богато културно наследство в Европа. По простата причина, че културното наследство, не е кило сирене, не е нещо, което може да се измери по този начин. Така че какво значи ние сме най-богати? Какво, броили сме всички камъни, които са останали от античността или какво? Така че от тази гледна точка ние може би трябва да се стремим да
да не квалифицираме по този начин точно културното наследство. Иначе да, ние сме богати на културно наследство, ние имаме много древна история, трябва да се гордеем с нея, трябва да съхраняваме, да опазваме, да я разкриваме, да интерпретираме, но и може би и да търсим, разбира се, и връзките с тези държави около нас. И някак си така да се дистанцираме, ако може, от този, извинявам се, балкански, нали, синдром, да се бием гърдите и да сега да, нали, да казваме, ние сме най-най-най. Значи малките държави казват най-най-най, или може би държавите с някакъв исторически комплекс, ние имаме възможност да надявам се, да надскочим себе си в това отношение, така че не бих искала да се сравняваме по този начин. А като част от Европейския съюз сме участници в един непрекъснат обмен на култура, на информация, на свободна комуникация, граници и така нататък. Но това помага ли или пречи на отделните държави да съхраняват своята културна идентичност? Ами като цяло, вижте, тези политики и за съвместно сътрудничество, разбира се, целят да си помагат, нали, държавите да си помагат по този начин. И именно ако ние трябва да ги използваме с тази цел, нали, но пак казах, ние трябва да надскочим себе си, за да можем всъщност да ги използваме правилно. Но вижте, културното наследство е споделено. Значи, не случайно има и лист на световно културно наследство, не случайно има и така наречени, нали, регионални обекти, които са, т.е. обекти от регионално значение. Т.е. не можеш просто да кажеш, това е наше, това не е, нали, това е само наше. Да, може би в нещо много малко. Но по-скоро трябва да се търси общото. И всъщност, ако се върнем в началото на разговора, говорихме за Европейската година на културното наследство, именно това бе е смисъла, който всъщност Европейската комисия иска да даде на културното наследство. Тоест, чрез тази година да се правят, в тази година, да се правят събития, които да подчертаят общото, нали, на държавите в Европа, защото има и нещо друго. Вижте, целият този интерес за интерес към културното наследство всъщност се усилва след Втората световна война. Да. Защото именно унищожителният ефект на Втората световна война, който ние забравяме, или сме забравили вече, не моето поколение, че и поколението на родителите ми не помнят войната, така че ние някак си се отдалечаваме от първоначалния замисъл на идеята за споделеното културно наследство. Идеята е, че именно чрез споделяне и чрез припознаване, ние ще разбереме, че имаме повече неща, които ни обединяват, колкото ни разделят. Да. А смятате ли, че културните институции и държавата са тези, които се стараят да съхранят нашите старини? Или по-скоро неправителствените организации са меценатите в тази сфера? Смятам, че, пак казвам, аз изхождам от мисълта, че всички се стараем и имаме една цел. Сега, докъде стигат възможностите доста ни... Доста оптимистично. Да, докъде стигат възможностите ни е друг въпрос. Сега ясно е, че за мен поне, нали, че културната ни политика някакси не е на преден план. Нали, да. Като приоритет на държавата, по простата причина, че ние виждаме къде се изливат парите. В асфалт, нали, в магистрали, които магистрали след две години ги правим на ново. Така че от тази гледна точка, не. Преди много години четох едно интервю тогава на заместник министър на културата относно Александровската гробница. Сега, както знаете, Александровската гробница в момента е социализирана чрез копия, което е направено по японски проект. Значи японците идват, дават 5 милиона долара или някъде там, за да се направи точно копия. Прекрасно е, между другото. Много информативно направено е така, нали, на много добро ниво. В съседство е истинската Александровска гробница, която е затворена, в смисъл входът е затворен с едно парче ламарина, която е ръждясала, и в това интервю на тогава заместник министра, който няма да каже кой беше, но всички мислят, че ще се сетим, така ли иначе се казваше, че той с ужас разбрал, че в Александровската гробница има еднометрова гъба. Сега, значи, ако има еднометрова гъба, сигурно няма и гробница. От тази гледна точка, така че тук, може би, нали, до там ни стига държавата. А къде са културните институти, ами докъдето им стигнат силите. За съжаление, няма и ясна политика за стимулиране. Казваме меценати. Има закон за меценатството, който за мен е така много странен закон, защото той казва, меценати в България са тези хора, организации, така, които помагат, нали, спомагат културни институции, но
те са изброени кои са. 18 са културните институти, значи Народната библиотека, Народният театър, библиотеката, да, точно определени. Точно определени. Тоест, ако ти правиш нещо друго, ако ти искаш да дадеш пари за нещо друго, не на тези, ти не си меценат. Следователно, ти нямаш и статут, нали, да, юридически. Да, което пак, нали, това е една много интересна сбъркана за мен е политика. Така че, пак казвам, всички може би искаме да направим, нали, да се движим в една посока, движиме се на различни скорости. Нали, Европа на различни скорости, тук ние сме в България на различни скорости по отношение на културната ни. Винаги искаме да сме в крачка с Европа, но все нещо не ни достига. Свидетели сме на разрухата и на съсипването на музеи, на читалища, на културни паметници, на емблематични сгради, които са градени и поддържани с десетилетия. Липсата на средства ли най-вече е причина за тази разруха или по-скоро, както преди малко коментирахме, липсата на добра културна политика? Например, читалището в Лом, например, да, къщата с ягодите на Марин Дринов, която е културен паметник и е собственост, да, на физическо лице. Не, това няма нищо лошо. Няма лошо, но тя е оставена да се разруши. Да. Сега, значи, как да кажа, ако се върнем по време на Възраждането, тогава също не е имало културна политика за опазване на българското, да, културно наследство. Сега, в рамките на Османската империя. И въпреки това, така, имало интерес към старините, строяли са се и читалища още 50-те години на 19 век. Когато хората нито са имали кой знае колко много пари, нито са имали възможности, така, всеки случай не повече, отколкото имат в момента. Така че, може би, не е толкова въпрос на културна политика, колкото на съпричастност от страна на обществото. Аз стигам до това заключение, защото ако някой има желание, той прави. Може да е малко. Да. Но прави. Ето, примерно в нашата фондация нашите финанси не са в никакъв случай големи. И въпреки това, чрез партньорство или чрез така търсене на самишленици, ние успяваме да правим колкото и да е малко, но нещо, да, което надяваме се, да, ще остане във времето. Дали това ще бъде събирането? Ето, примерно, нашата изложба, нашата експозиция или колекцията ни с антични предмети, тя е изложена в Националния военно-исторически музей. Ние ясно съзнаваме, че това е правилният път, защото сега, разбира се, закона позволява частни музеи, частни колекции, но същевременно една частна колекция е загубена за обществото, ако не е социализирана. Тя може да се социализира чрез временни изложби, да, много колекционери правят това, големи колекционери всъщност правят временни изложби. Ние преди месец видяхме една невероятна изложба, нали, на Васил Бошков. Разбира се, това е негово право. И законът го позволява. Но от друга страна, ние сме на мнение, че социализацията е процес, постоянен процес. И трябва да се осигури постоянен достъп. Ние нямаме възможностите, разбира се, да речем на фундация Тракия. И въпреки това, ние сме избрали модел, който е работещ за нас. Чрез партньорство с национални музеи, при това изложбата ни е била и в археологически музеи, в Ними и така нататък. Партньорство с Унибит за изследователски проекти. Да. И така. А във фондацията вие водите и различни археологически разкопки, да, на екрана виждаме. Да. Работа на терен, да, виждаме на екрана в момента. Какви са вашите последни открития? Ами, това, което виждате в момента, е един обект, който се работи от 2004 година. Всъщност 2004, 2005, 2006. После имаше така един хиатус, една пауза от 5-6 години, където не успяхме, именно, да, партньорството беше много трудно, но успяхме да се сработим така много добре. Но от 2010 година, 2012, пардон, вече 6-та година работим на един обект на римско вилно имение, или по-скоро вилно имение от римската епоха, ако трябва да сме дошли, в Северозападна България. И това е наши студенти с нашата колега доцент Венета Ханджийска, която е археолог, която всъщност е ръководител на терен. Да. Така че всъщност тук фондацията и Унибит правят тези разкопки, заедно, разбира се, с археолози от
от Националния археологически музей, от музея в Плевен, даже тук някъде беше и Соня Лазарова, ако не се лъжа, от музея в Плевен. Ето тук може да видите вече на терен, ако се върнем на това как нашите студенти се учат, ето така се учат, наши студенти и доброволци имаме. Разбира се, това е хубавото на този тип проекти, че всъщност можем да привличаме и така хора, които се занимават с нещо съвсем различно, не имат интерес. Господина в ляво се занимава с бизнес, но също време има интерес. Има си отпуска специално да дойде при нас. Да. И за финал, каква е ролята на културното наследство днес, когато комуникациите все повече и повече изместват живата връзка и като че ли предпочитаме да гледаме всички тези прекрасни и невероятни неща на екрана, на телевизора, на телефона и не можем нито да се докоснем до тях, нито да ги чуем, да ги видим. Ами, вижте, тук е въпрос на възпитание преди всичко, защото ние живеем в един период, където ето така, нали, младите гледат това нещо и казват, ох, колко е интересно, да. Но вижте, тази снимка с всичките тези така предмети или части от предмети, този един пъзъл, това е един пъзъл, който трябва да се сглоби, нали, в един момент, но така да го гледаш, дигиталните връзки или да речем информационните технологии, те са в помощ на днешното поколение, но те не могат да заместят прекия достъп с артефакта. И това е много важно. Тук е въпрос на възпитание. В смисъл такъв, ние трябва да обясним на нашите деца, на нашите студенти, но и на следващото поколение, че всъщност това е средство. И средството не трябва да заменя целта. Целта, да. И че всъщност технологиите са тук да ни помогнат да се докоснем до наследството, да го оценим, да го интерпретираме вече в новите реалности. Но технологията сама по себе си е просто технология. Екрана е екран. Екрана не е археологически обект. Точно така. И артефакт. Така че това е всъщност, културното наследство остава важна част, щем или не щем, ние не можем да избягаме от него, но и може би това трябва да се каже, че всъщност културното наследство е вътре в нас и ние сме в него. Но технологията е просто медиум, който медиум не е сам по себе си цел и никога не бива да бъде. Това е. Много ви благодаря за това гостуване и за прекрасното интервю. Сега ще закрием нашето предаване с още едно изпълнение на Малката Дара. Заповядай. Коя песен ще ни изпееш? Този път Рипни Калинки. Рипни Калинки. Добре, заповядай. Рипни Калинки, да тропни ме, да се пука душманине, да се пука душманине, хеми мойне, хеми твойне, да се пука душманине, хеми мой не хеми твой не. Брею на челу до младо, когда рипна, когда тропна, когда рипна, когда тропна. Я виж майка оде глёда, когда рипна, когда тропна. Я виж майка оде глёда. Кута глёда, дата глёда, тебе майка, мене баба. Рипни калинке, да тропни ме, да запука душманине. Рипни калинке, да тропни ме, да запука душманине. Брею на челу до младо, когда рипна, когда тропна, когда рипна, когда тропна, вишь бубайко оде глёда, когда рипна, когда тропна, вишь бубайко оде глёда. Кута глёда, дата глёда, ты бубайко, мене дядо. Рипни калинке, да тропни ме, да сапука душманине. Браво, Даре!
Уважаеми зрители, вие бяхте с културен поглед и с красивия глас на Дара. Останете с нас и до нови срещи!